предлагаме подписването на споразумение с Агенция Пътна инфраструктура за един от важните и големи обекти в община Казанлък, какъвто е реконструкцията на надлеза. В мотивите на доклада, както и в писмото ми до Агенция Пътна инфраструктура, съм изложила, а вие сте прочели необходимостта от тази реконструкция и всички стъпки, които сме направили, за да стигнем до тук. Само ще напомня, че най-лесно би било за един кмет да предложи на Общинския съвет един такъв проект, като реконструкцията на 100% общински път надлез, който всяка сутрин отправя повече от 10 000 работници към най-голямата фабрика в България и в Казанлък, да го предложи на Общинския съвет с тези мотиви да се финансира от общинския бюджет. Както виждате, вървейки към изпълнението на този проект, аз не съм предложила такова нещо, защото сумата за реализирането на този проект е достатъчно голяма и вие виждате, тя е над 2 милиона лева. Това би било тежало страшно много на бюджета на община Казанлък, защото би изяло целият ни ресурс за инфраструктура. Още повече, че виждате, че вече 2 поредни години ние от приходната си част за продажби не изпълняваме голяма част от заложените в бюджета приходи. Затова именно съм направила необходимото правителството да отпусне част от средствата за този надлез и вие знаете, че в бюджета ни вече по сметка от миналата година са постъпили с постановление на Министерския съвет половината от средствата. Те са записани в приходната част на нашия бюджет. Останалата част, за която отново казвам, е логично да се погрижи бюджета на община Казанлък, съм опитала да намеря възможност отново за държавно финансиране и единствените, които откликнаха на това ми желание, са Агенция Пътна инфраструктура. С доводите, с които ви предлагам това споразумение, те признават, че има законодателна основа този надлез да бъде съфинансиран от Агенция Пътна инфраструктура, защото свързват два пътя. Един първокласен, това е 1.6 обходния път на Казанлък, и един третокласен, това е пътя за Средногорово. Освен това, надлеза минава над ЖП линия София-Бургас, която е също от първостепенно държавно значение. С тези мотиви съм убедена, че средствата, които вие в момента ще гласувате да дойдат по линия на Агенция Пътна инфраструктура, ще бъдат достатъчни да направим реконструкцията без община Казанлък да задели нито една стотинка за този приоритетен ремонт. Обясних надълго това, защото не искам да обяснявам на някои общински съветници, които се правят на големи герои в социалните мрежи, да обясняват как злоупотребяваме със средствата на община Казанлък. Защото намирането на допълнителни държавни средства за един 100% общински обект наистина е сериозна задача и понякога човек има нужда от поощрение за това, което е свършил. Надявам се да го признаете вие в по-голямата си част, съзнателни общински съветници, които си давате сметка колко е малък бюджетът ни и колко много са приоритетите на община Казанлък. Нещо повече искам да допълня. Търсейки средствата още от миналата година от държавния бюджет, ние сме направили и процедура под въпрос, така както позволява Закона за обществените поръчки. При осигуряване на необходимото финансиране се търси изпълнител на обекта. Единственият участник в процедурата беше отстранен. Логиката, на която навеждат същите общински съветници, че има злоупотреби или заинтересованост от страна на изпълнителната власт с тази процедура, трябваше да бъде по най-бързия начин да изберем изпълнител. Не, ние не правим това, защото закона е категоричен, че когато една фирма не отговаря на условията, тя се отстранява. Ние отстранихме фирмата от процедурата и съответно чакаме законовия срок, за да изтече възможността за обжалване.
Както виждате, че се намери и фирма, която обжалва и процедурата ни за електробусите. Това са законови възможности за всички фирми, които се явяват по Закона за обществените процедури. За съжаление, те за много малко пари, някъде около 800 лева в КЗК като такси, могат да обжалват поръчките, независимо дали имат или нямат категорични основания за това. Затова всички внушения, как се правят процедурите и като се обжалват, какво води това към някои нездрави мисли на някои съветници, много ви моля да по някакъв начин да показвате, че не сте част от тази интрига и може би така умишлена манипулация, която се въвежда в заблуждение на гражданството. Община Казанлък е направила и двете процедури, или за електробусите, и за надлеза, с ясното съзнание, че са изключително приоритетни обекти за нашата община. Но закона и условията, на които трябва да отговарят фирмите, са категорични. В този смисъл ние ще продължим и след подписването на споразуменията, ако вие днес не санкционирате с положително решение, да работим по закона и да търсим изпълнител на този приоритетен обект.